Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Hello Neighbor. Преди да направя каквото и да било, обаче искам да ви обясня защо тия два дни нямаше клипове. Хората, които са дошли на последния ми стрим, знаят може би. И хората, които ме следят в Instagram и Snapchat. Ами докато бях на живо преди няколко дни, когато Крис беше у нас, тогава ми изгоря захранването. За мой късмет само захранването е изгоряло. И понеже българските магазини са толкова яки и навсякъде пише, че го имат в наличност, звънят ми на следващия ден, ми ние това го нямаме в наличност. За Бога, защо пишеш, че го има в наличност и ми звъниш един ден по-късно да ми кажеш, че го няма? Не знам, бях бесен. От два сайта поръчам, от два така станаха, накрая добре, че ми дойде и в момента компа ми е жив. Се надявам да живее още дълго. Така че, да се захващаме сега за работа. Камерите работят ли? Майко мила, той е наредил 500 000 камери тука. Трябва да си взема от някъде чадър. Трябва да отворя това. Абе имаме доста работа. Трябва ми зеления ключ. Трябва да ходя да спра онова. Абе да, доста работа има като цяло. Я да видим от тук. Така. Това нещо трябва да го щупя. За да го щупя, трябва да си намеря чадър преди това обаче. Така. Сега ще правим нещата. Ще е хубаво, ако намеря начин да се кача тук. Чайца. Абе я тук май не лутнах всичко, я да видя. Айде падай. Охо, ето го чадъра. Тук имаме син ключ. То син ключ от коя стая беше за... О, фак, бъгнах. Така. Да. Това трябва да го отворя. Ау. Проблема е, че няма ток. А когато няма ток, това не се отваря. Ей, шит. Уау. Ми сега ще включим тока, бе. Проблемът е, че камерите ще заработят. Упси дейзи! Тука направихме малка тъпотия. Ох, добре! Бавай! Пум! Сега. Спокойно ще правим нещата. Така. Тук излизаме в коя стая? Стая, която... Аха! Абе, оттам може да се влезе обаче, има начин. Има начин да се влезе, там има дупка. Това е някъде отгоре. Ма как да стигна до там? Абе, тия шкафове лутнах ли ги? Окей, няма нищо. Така. Оу! Това го бях забравил. Ето така. Та стълба до къде водеше? А, до нас стаята с... Да, сетих се. Кво стана, бе? Какво? Как се качих тук? What the fuck? О-оу. О-оу. Как? The fuck дойдох тук? Помощ! А, what the fuck? А? Сериозно? Тая игра тотално откачи. Окей. Добре, сега се като... What the fuck?
Чайте са. Оставаме то чудър. Така. Ще отворим. Хе-хе! Yes! Аз разбивам вратите, но съм добър в това. Така. В играта има бъгове, очевидно. Аз открих вече един. Тая машина моля да спре за малко. А, пушката. Бум! Бум, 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 бум. Окей, тук няма нищо друго, освен тази пушка, която реално... Не, не ми е нужна. Тя е за фън. Предполагам сега мога да скочи от този прозорец. Но няма да го правя. Така. Та пушка ще оставя тук да запомним. Надявам се да запомня. След което слизам надолу. Ще е хубаво, ако тази стълба ме пусне. Стълбо! О-оу! О-оу! Дейм, нига! Хелп! О-оу! Какво стана? Та игра е пълна с бъгове! Как да се измъкна? Holy fuck! Не е край! Това е края! Това е моят край! Не мога да се измъкна от тук! Holy moly! New game! Не знам какво да направя. И така... Започваме от начало. Това колко го обичам. Просто няма по-хубаво нещо. Така си остава нещата. Тук имаме червен ключ, който червен ключ ще ни трябва май чак накрая. Така... Добре, ами да започваме. Така, не го знам къде той е. Но аз направо си взем чадър. О-о. Дали пък не е тук някъде? Идва. Минава, може би. О, чадър ми стърчи обаче. Върви на някъде. Какво буташ бе, брат? Оу, фак ю бе! Нали вървеше уж? Ох ти... Кюфте такова! Само илюзии създаваш. Вървиш. Къде тръгна? Той си тръгна! What the fuck? Та игра се побъркала! Bye bye! See you again! What the fuck? Ами окей! Имам време! Така, първо да взема това тука. Чакай са. Трябва ми стол. Бързо. Бързо! Бързо, докато не се е върнал. Така, пътякото. Стига бе! Стига пада. Така. Заклещи се. Да му се не види ни стол, не мога да подредя. Holy fuck. По-скоро играта не мога да ги подреди. Откачал! Сериозно ще откача след малко. То се връща! То се връща! Чувам стъпки! Леле мале! Много бързо свърши с разходката бе, брат! Кой тропа? Олеле мале! Олеле мале! Але хоп!
Така. Тум. Така. Той идва. Трябва да внимавам. Стой! Не, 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 не! А, шит! Тъпчедър. Паси, фела. Падна някъде си. Ой, не ме виждаш, не ме виждаш! You don't see me, bitch. Така. Бум. Така. Сега. Падам тук. Айди. Айди. Вземам това. Това не мога да го натисна обаче, а? Май трябва... Трябва мога, бе. Включих нещо. Супер. Така. О, за бога, кажи ми, че не ме виждаш, кажи ми, че не ме виждаш, кажи ми, че не ме виждаш. Панята? О, чадърче. Добре, че в цялата къща има чадъри. Тук някъде не трябваше ли да има ключ? Ако не се лъжа. Добре, значи се лъжа. Ау. Ау. Фак, затворих се. А, ключ! Жълт ключ! Къде имаше жълта брава, бе? Ах! Нещо не мога да се усетя. И не мисля си за тук долу. Аха! Сетих се как мога да се кача там. О, фак. Добре, че успявам. Але хоп! Аз съм джиниъс! А така. Сега това да си го оставя, понеже ми е много важен инструмент. И смятам да го оставя ето тук. А вуаля! Така. След което смятам да оставя и жълтия ключ ето тук. Вуаля! И! Е време да потегляме. Каза дупка. С това ще мога да си отворя тази врата. Сега ще мога да взема и ония ключ, дето е отсреща на това. И направо битнахме играта. Ей така, за нула време. 3, 2, 1, go! О-оу. Съседа май е бъгнал. Съседа някъде се заклещил май. Така. Така. И вече имаме син ключ. С този син ключ. Аха, за тук е жълтата врата. То реално не ми трябва. Но да, ще е хубаво за да си го отключа, защото може би ще забравя друг път. Сега да отключим тази стая. Не е много хубаво да ги отключвам, понеже съседа вече ще може също да влиза. Но пък, опа, чайте да не си бутна кролбара. Но пък за да мине играта по-лесно. Сега на тази тераса също ще мога да се кача. Добре, да оставим жълтия ключ, а синия ключ. Тия ключове, дето съм ги използвал, ще ги оставям тук вътре. Пък тия, дето не съм ги, ще си ги слагам в багажника. Рано ми трябва зелен. Оле, мо! Фак, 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 фак.
бастуна ме видя, бастуна ме видя. Добре, спря да ме вижда. Аз пак обърках стаята. Чете, бе, не съм я. Парам надолу. Бързо. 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 Така. Ето тук сега. Бум. Бребум, мребенк. Айде, готови сме. Отворихме и тази стая. Тук обаче е заключено и... Няма да мога да вляза. Това ми добре. Според мен минахме доста от играта за нула време. Все пак съм играл доста. Оу, фак, забравих, че той е тук. Хайде, хо! Така. Бум. Ядам им сега. Хоп, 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 хоп. Але, хоп. Тук какво имаме? Нищо. Ако сърби. Още един чадър, който не ми трябва. Стаята на слънцето е отворена. Ау, то се отварят когато... Престана ми ясно защо... Другата е била затворена. Тя обаче къде беше другата? Тая на луната дето е. Тя явно само през нощта може да се отваря. Пази се бе стол. Пречи ми. Това нещо... Оу, да фак, защо горе има вода? Преди нямаше. What? Как водата дойде тук, бе? Ох, бъгава работа. Никой не знае. В тази игра физиката е обратна. Никой не я разбира. Не му и трябва да я разбира. Сега... Да отидем натам. О, фак, ударих се. Фейл. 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 Фенах много тъпо. Тука пък е затворено. Добре, добро утро, Димитри. Надявам се да не ме хванеш. Няма, нали? Окей. Така. Някой ми звъни на телефона. Ох, сега не мога да говоря, съжалявам. Добре, от тук мога да стигна там. Време е за истински джъмп. Сега обаче няма какво да хвърля. Бум. Проблем. Така, сега какво правим? Нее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 ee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 e
Някъде. Чедър. Ехо. Тук вече може да ме спипа май. Не знам. Чедър. Спешно. Кажи ми, че си бъгнал. Кажи ми, че си бъгнал. Ха-ха, мръсник такъв. Бъгнал си. Стой там. Стой. Ето ти стол. Ако скаш да закусваш. Добре. Не, грам не е бъгава играта. Не. Няма такова нещо. Абсурд. Е, там ми е падна чадъра. Проблемът е, че без чадъра аз обаче не мога да стигна до там. Фак. Я, този стол като го махна, мога да си отварям вратата, така ли? Добре, отворихме тук всички стаи. Това нещо го правя за първи път да отворя всички стаи на този етаж. Евала. Евала на мен си. Тук какво имаме? Трънки. Тук имаме още по-големи трънки. Заключени стаи, фак бе, мразя ги. Така. Хубаво съм почнал, дайте да видим докъде мога да стигна.
Така. Така. Тук нагоре нямаше нищо и няма да се качвам, защото не искам да бъгвам. Добре, значи тук трябва да сляза. Сега да активирам това. Да го активирам и това ще щупи преградите, гърица. Бум! Бребенк. Бум! Бич! О-о. Еми нищо да е. Поне щупихме това. Чеца. Ей, не успях да се... Топа няма значение да има оскача. В момента мога да превъртя играта, ако искам. За още около 30 минути. Даже толкова няма да има. Понеже съседа е бъгнал. Не го знам дали се още е бъгнал. Я да видим. Хелло, бъгнал си. Отключих си релсите. Което значи, че в момента имам достъп до абсолютно всяко място. Ето ги. Дув. Така че доста бързо в момента мога да мина играта. Горе ако се кача, мога да спра това. Тук. Фак. Чайца. Мога да си отворя удобната страна с асансьора и си мятам да го направя. Тук нямаме нищо окей. Как паднах толкова бързо, ми е много чудно. Окей, да си отворим асансьора. Ето вече имаме още един изход. Сами трябва да взема зеления ключ от последния етаж, аз имам червения и ще успея да приключа играта толкова бързо, че направо не ми се вярва. До тук те приключвам с този епизод, надявам се да ви хареса, ако така мога да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всички ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!